До вечера чакаме буря. Селата сигнализира. Има проблем с къщата и този проблем е положителен. Печката почти ще загасне. Това е горе-долу на ръба. Това нещо работи. Това нещо и то отгоре се върти. Разликата вънка-вътре, ако леко надуя печката, ще стане 30 градуса. 30 градуса разлика вънка-вътре. И това при положение, че корка не е сложена. В момента се слага корка. Значи като се сложи и корка, не знам, вече малко... Ай! 30 градуса вече станаха и официално мутричко, гени се. Бурята дойде направо, помейте всичко. На колата има поне 10 см сняг. И за първи път селото спря ток. Няма ток и сензора не работи. Ама е топло. Минус една тента. Бях забравял ръчната, което е проблем. Странта освободих, значи няма проблеми. Това са 10 см ръката ми. Значи повече от 10 см. Вау! Не знам как ще изляза от тук обаче. Тук ще има битка. Има повече от 10 см сняг. На колата поне беше толкова. И то това е киша. То мокро, което е още по-тежко. Демидж нулев по къщата. Оне две чертички е целта. Това е нещо като път. Тук няма как да се мине, защото е запушено. Ето го и прогрес. Глобалното затопляне в силата си. На 10 см сняг, Странджа планина. Няма Грета тук да копай, да копа снега, Грета Тунберг. Няма ги и съседите, трябва да закопам. Храна има, вода има, топло има. Ток няма. То не ми и трябва да коме. Топла вода има. Следи от битката. 1 час по-късно има прогрес. Най-важното, че тук е най-високото.
Вече зад гърба на Фиата белите камъчета вършат чудеса. Това за 1 час. И бъдещето. Мисията успешна. Двете черни линии. Един брой син Фиат. Тук се изхитрих. Само газ с полусъединител, газ с полусъединител.